се премятат, ули под нас вятър ни даже, дали не иска нещо да каже. Дали Раковски рече тогава, Тотю на тебе най-се полага, първи да минеш Дунава, чело на света отбрана, остилги смели българи, познаме бойно свещено, Тотю се битки хвърнаше, като страшен балкански, с гърди куршуми срещаше, урок по храброст даваше, с гърди куршуми срещаше, и страх от нищо нямаше. Стъпка назад не отстъпи, че клетва ни ще пристъпи. Те ама Тотя хванаха, свери ги тяло стегнаха, в тъмен задан го хвърлиха и го до смърти измъчваха. Тотю си зъби стискаше, никому нищо не каза, делото свято. Това бе последната проява, която знаменува кръглата годишнина от раждането на нашия национален герой, който е избран за последен дом родния град. Радвам се, че бяхте съпричастни и ще се радвам още повече да ви приветствам в нови начинания и предизвикателства и да сте винаги добре дошли в Две могили. Като зрители е имало такова множество от хора, но като участници не е имало. Това е най-масовото събитие в историята на Две могили последните 80 години. Казвам ви го честно, откровено, без преувеличение, но е така. Най-масовото събитие, свързано с участници, не с зрители.